живее в Доломити. Времето не е каквото беше вчера. Има мъгла във високите части, влажно е, дали е валяло, не знам през нощта. Сега се отправим към една Вия Ферата, която е доста по-лека от вчерашната и ще видим дали можем да я преминем, тъй като има вероятност скалата да е доста влажна, да не е приятно да завали. После ще видим. Ще се разходим по това място, откъдето тръгва железния път и ще преценим. Запътили сме се към Вия Ферата Штробел. При всички положения разходката до там ще се така изглежда. Ще го подкрепа и хайде! Не особено странно изкачване, 45 минути се върви до мястото, където започва Вия Ферата Штробел. Тук слагаме екипировката, седалки, комплекта за Вия Ферата, каски и нагоре към върха. Започва Вия Фератата от тук. Чувствам се сякаш съм на лакатник, само че липсва къщичката горе и влака долу, има река обаче. Хубава гледка, но си е високо от тук, а те първо ще се качваме в височина. Зигзаг, зигзаг, штрак, штрак нагоре. Красиво е и е много добре, защото Вия Фератата се редува с пътека, което е стръмно естествено, но по-базливите добре да не поглеждат надолу. Аз съм сол-сол, наполовина. Кози-кози, както казах по-метрина, това поглеждам, понякога не. Броени метри до върха, Punta Fiames. Има кръст на него 2200 няколко метра. Връх Фиамес, 2240 метра, има малко кръстче, то ни завърза флагче с нашия трикольор. Гледката е прекрасна. Хапваме набързо и слизаме. Името на Вия Фератата е Штробел, кръстене на Микеле Штробел, който бил алпийски гид. Има и книга тук на върха, която е затворена хубаво в метална кутия. Всеки може да напише пожелания, да напише, че е бил тук, датата. Italia! Pasta! Pizza! Polenta! E vino! Certo! Buongiorno!
изкачен с Вия Ферата. Слязохме по стръмна пътека и сега сме на много приятен, отъпкан, поедачен път. Здравейте, това е моят трети ден в Доломити. Той ще е доста по-лежерен и туристически. Ще хвана лифт, ще се любувам от високо на долината, но преди това отивам в местно кафе, където трябва да е пълно с стари тиролци, които пият капучино и еспресо. Италия! Какво ти трябва? Всички се познават. Жата беше кисела, но после ми сметна за руснаци и развърза езика. Знае няколко думи и казах и, че не сме руснаци, а българи. Капучино! Фестивал на Fiat Cinquecento в Cortina d'Ampezzo. Малки стари фиатчета, много симпатични, правят панорамна обиколка около долината. Сега ще си вземем билети за лифта, отиване и връщане и се качваме нагоре в планината, където има мъгла. Ще направим малка кратка разходка. Оказва се, че днес е последния работещ ден на лифт. Вау! Как сме на кантар. Много е красиво. От втората кабинка вече става доста по-студено. 2470 метра надморска височина, прекрасна гледка към долината и е време за следващата кабинка. Яка мъгла, никаква гледка. Вероятно обаче, ако времето е без облаци и без мъгла, е супер, защото има шезлонги, които човек да се отпусне. Хайде, видим. Хич не е студено. Много приятно. Предупреждава, че трябва да имаш добри обувки, каска, въже и всички други необходими неща за Вия Фератата, която предстои. Ние не сме екипирани, но ще отидем до нея. И друго важно, това е зона, която не е под контрол и наблюдение, така че всеки, който минава нагоре, го прави на свой собствен риск. Хайде! Безопасно е и всеки може да мине този път лека по лека, защото когато височината е над 3000 метра, тогава и дишането става малко по-трудно. За повечето хора, разбира се, ако има някой по-трениран, може да не му каже никакво влияние. Ето, пек на слънце стана жега. Още е променливо времето. Сега пък слънцето изгря. Когато се изкача, може би ще има супер гледка. Когато се появи облак и задуха вятър, нещата коренно се променят. Има два варианта оттам. Има въже и по-широк път или siempre dritto, както биха казали италианците. Тони Пуепо, siempre dritto пътя или само нагоре и направо. Giovanni Montagna Verona. Пише на кръста. На най-високата точка.
гледка. Кристина Дъмпецо там. Приказно е. Това е паспорта на Доломитите. Много е готино направен. Значи на оригинален паспорт, международен, само че единствено за Доломитите. Има места за печати, да си записваш кога, къде си бил, децата също се радват Доломитите. Сега го виждам, иначе вече може да има печат от върхът на Тъпеня. Прилича по някакъв начин на книжката, която има и в България за 100 национални обекта. Ето го и печата. Нямам паспорт, но си имам моето любимо тефтерче, в което си записвам разни неща и ще си я печата там за спомен. Много музикално тефтерче на Екатерашо. Тръгване за Доломити, Ферата Креста Овес, вече минала, Мармолада. Я да видим. Така е, шейната много е готина. Ето. Тофана ди Мецо. Да се знае. Бяхме тук. Ето следващия пристига. Ето го, следващия веднага пристига и той с тефтер. Гондолата е на интервал от 15 минути. Сега на следващата долна станция ще спрем да поразгледаме. 15 минути, докато изчакаме следващата. Впечатляващо. Огромна, приятна тераса, вътре е пицарията. Казвам пицарията, защото има табела, че това е най-високата пицария в Доломити. Най-висока надморска височина. И Кристина Дъмпецо на една ръка разстояние. Така изглежда. Кристина, мога да те пипна. Вчера видяхме някакъв фестивал на малките сладки фиячета 500, фиат Чинкуеченто. Оказва се, че на по-долна станция на листа всички тези фиатчета са паркирали и можем да ги разгледаме. Пикник. Най-близката поляна до мястото, където сме отседнали, убийствена гледка, кафе и десертчета. Страхотно!